видео ще ви покажа няколко пратки, които дойдоха, за да ги тествам, да ги пробвам, и някои, които аз реших сама да ги пробвам, тъй като са нови серии и мисля, че ще е интересно за мен и за вас да видите какви резултати ще има от тях. И надявам се това видео да ви хареса. Пратките са от интересни марки, някои познати, някои не толкова познати. Така че смятам, че ще ви бъде интересно. Между другото, направила съм си бретона с четката, която показах в предния клип. И вижте колко е хубав. Иначе косата ми е правена с чорапи, както знаете. Аз много си правя косата с чорапи или с ленти, някакви такива неща. Така че да, определено четката се заслужава. Започвам с първото нещо, което набарах. Спиди. Не правя реклама изобщо, просто да. Това е от... Сега ще разберем, тъй като не знам. Това е от тази марка, която е, честно казвам, нова за мен, не знам като цяло. Казва се Bear Care. Ето, в турбичка идват. Корейска козметика. Отдавна искам да пробвам нещо корейско, защото знам, че тяхната косметика като цяло е доста полезна. Вижте, розово, обожавам розово. Да, записвам. Какво мислех, че не записвам? Вътре има тези три маски. Сега ще ви ги покажа. И има мостри. Колко обичам мостри! И те са доста... Шит, не падай! Аз съм фрая! Така... Даже... О, че красиво! Вижте! Евала, такива хора правят бизнес. Приятен, красив и всеки да иска да се... Даже са ми пратили визитка. Ето ги, Bear Care. За сега им давам 10 точки за това как са опаковали нещата. И освен, нали, тази турба малко беше намачкана, но е намачкана заради куриера, а не заради тях. Така че всичко е много хубаво и с комплимент към клиента, което е топ. Не знам като пращат поръчки дали е по този начин, но най-вероятно е така. Така, да видим какво са ни изпратили. Тези три маски. Едната е от серията Ice Bear. Ето така изглежда. Много сладка опаковка. Корейските маски по принцип имат много приятни опаковки. Тази маска така с азиатска центела, гото кола, успокоява, възстановява, хидратира и подмладява кожата. Това включва лечение на акне, успокояване на чувствителната кожа. Маската пълна с антиоксиданти помага в борбата с свободните радикали, които причиняват преждевременни бръчки. Маската засилва циркулацията и притока на кръв към кожата, хидратира в дълбочина, подпомага възстановяването на клетките, стимулира производството на колаген и еластин, помага в борбата с появата на бръчки, в борбата с акнето, старчески петна и предпазва от външни източници като замърсяване, които увреждат кожата. Нямам търпение да я пробвам. Много е яка. Следващата, като гледам, така е хидратираща. Ето така изглежда. Тя е от серията Fruit Gelato. Маската съдържа екстракт от кокос и носи освежаващ аромат, който пренася ума и тялото ви на тропическо място. Кокосът е мощен нововъжнител с богато съдържание на минерали и витамини, за да възстановят хидратирания, гладък и енергизиран вид на кожата чрез дълбока хидратация. Богатите на хидратация минерали в екстрактът от кокосово мляко съдържа 9 пъти повече лауринова киселина. Такава киселина до сега не бях чувала от обикновеното мляко. Също така води до по-сияйна кожа. Подходяща за нормална, суха и чувствителна кожа. Указание за потреба, 10-20 минути трябва да се стои с нея, на сухо лице се слага. Така, и последната маска е от серията Жежу. Може би така се чете. Жежу. И е с кактус. Като видях такава маска и бях леле, никога не съм пробвала нищо с кактус.
Между другото да ви покажа новото ми какторче. Много е сладко. Да. Тази маска е с естествени съставки и кактус от остров Чеджу. Значи Чеджу, съчете това нещо, в Южна Корея. Тя е интензивна, подхранваща маска, която възстановява морената кожа с богатите хранителни вещества на кактуса, като същевременно прави грубата кожа по-гладка и хидратирана. Кактусите, отглеждани в Чеджу, съдържат компоненти, които понасят дълги периоди на сухота и имат отлична способност за задържане на влага, която е много ефективна за дълготрайна хидратация на кожата. Тази пак 10-20 минути се стои с нея на суха кожа. Да. Между другото, не ви споменах, но съм решила тези маски да ги пробвам тук на видео. Няколко дни ще ги тествам. Ще направя видеото в едно и ще споделя с вас резултатите и ще видите дали има някакви видими разлики. Надявам се да има. Сега ще ви покажа и мострите, защото ми е интересно да видя какво са ми дали. Ето така изглежда първата мостра. Това явно са 3 продукта, които са за дехидратирана кожа. За всички типове кожа са. Значи едното е бустер, другото е крем и... Да, ето го, едното е крем, другото е ампула и то всъщност трето няма. Да, две са. Значи това е ампула, бустер и това е крем. Така, следващото е ето това. Това е шампуан с кератин. Леле, много готино. Ще имам като ходя на хотели след карантината. Имам чувство, че никога повече няма да отида на почивка, не съм ходила от една година. Идем да се гръмна, буквално. Да, това е също шампуан, триплекс, натурален. И така изглежда. И крем, който се казва Secret of Sahara, Huxley. Ето така. Може би пак е хидратиращ. Ами, смолт крем, да видим. Да, хидратиращ. Добре. Ами, много съм доволна от нещо, което отворих. Надявам се и при другите да е така. Следващата пратка, която отварям, Толцпи. Тя е... Сега ще ви кажа откъде. Тук обаче не пише. Ето тези два продукта, които са на Ego Skin Care. Ето така изглеждат. Доста луксозни опаковки бих казала. Красиво е. Така. Едното е, мисля, че трябва това да е крем. Това е регенериращ крем за лице. Възстановяваш комбиниран дневен и нощен крем за лице. Съчетаваш в себе си силата на комплекса Shilajit Mumio, съдържащ 84 вида минерали в естествена ионна форма, микро- и макроелементи, незаменими аминокиселини, фулвинова киселина, хуминовата киселина, витамини А, Б комплекс, С комплекс, 100% екстракт от мумио. Благодарение на състава намалява етапите на старение на клетките, изграждайки верига от процеси, които активно възстановяват и нормализират здравето на кожата. Комплексът поддържа равновесието и енергийния метаболизъм между клетките на кожата. Може да ми помогне за ето тези работи, които дори в момента, както съм с BB крем, не се махат. Между другото, в момента ползвам на Uriage серията. Доволна съм, защото лицето ми цялостно намали несъвършенствата си. Цялостно. Мисъл, те още си стоят, но пък избледняха. Преди бяха много по-големи, много по-забелязващи се от всеки го. А сега не е чак така. Следващото е околочен крем, който я да видим какви са опаковките всъщност. Аз е така показвам през... това е супер луксозно! Погледнете! Много е луксозно.
Аз все още си ползвам моя на Бене Пура, защото още не е свършил, но отдавна искам да пробвам нещо ново. Това идва точно на време. Мога да го сложа. Така че скоро започвам да ги пробвам. Така. 84 вида минерали в естествена ионна форма. Абсолютно също каквото пише тук. Специално разработената лека текстура хидратира и подхранва в дълбочина нежната зона на околоочния контур. Скоро започвам да ги тествам и ще споделя резултати с вас в Instagram най-вероятно. За маските мисля да направя клип. И отиваме към пратка номер 3, която аз реших да си избера като продукти, защото са нови и исках да ги пробвам, исках да видя дали има нещо различно, като състав, като мирис. Мисля, че ще ви хареса, тъй като аз лятото тествах серията им боди кремове, масла, т.е. бях адски доволна от маслата им. Да става въпрос за... сега показвам. Рефан! От Рефан реших да пробвам новите им продукти за лице. Ето тази серия, която напоследък се вижда доста често в Instagram, може би има защо. Те са с... Сега ще ви кажа всичко. Така, айде бе. Добре, да е, с роза са, както знаете за Рефан, маслодайните продукти са им най-хубави. И реших да пробвам новия им парфюм, тъй като лято пробвах от същата серия, но други аромати и от един бях доста доволна. Сега този си поръчах да видя как е. Само да го отворя. Да, чудно. 3 години по-късно може да го отворя. Адски сухи са ми ръцете напоследък, може би защото е зима. И са в рани, мога да ви покажа даже как си ги ям. Може би не съм и децата, което има такива проблеми, но и това му успокоява. Ама да, аз се отчаях с това отваряне, както и да е. Сега да видим тези. Така. Това е измиващ крем. Много обичам измиващи кремове, така че един такъв крем е мега добре дошъл при мен. Тъй като преди години си бях поръчала първата си кутия на Peek & Dazzle. В него имаше на някаква корейска или японска марка измиващ крем. Беше най-хубавото нещо, което съм слагала на лицето. Толкова е приятно, меко и нежно. Надявам се и този да е по същия начин. Ако е така, просто ще премина изцяло към него. Ето как изглежда. Опаковките им са, между другото, доста красиви. Да, малко фокуса при мен се бяга, но са много хубави. Гардения и роза измивен крем за лице с розова вода и масло от шии. А пък маслото от шии, колко го обичам, поради адвент календара на Дългас преди година. Беше ми се паднал мостра на крем с масло от шии и беше най-хубавия крем, който съм помирисвала, смисъл за ръце беше крема. И сега това просто... И серията е такава, каквото се отнася, нали, за измиващия крем, се отнася и за хидратиращия. Ето, нанесете върху навлажнена кожа на лицето, шията и деколтето, масажирате с нежни движения и след това изпъквате с вода. Тук лек дневен крем, който защитава кожата от вредното въздействие на УВ, а и УВБ лъчите. Екстракт от стволови клетки от гардения и натурално розово масло регенерират увяхналата и отпусналата кожа на лицето, подпомагат синтеза на колаген и забавят процесите на стареене. Съжалявам, че говоря бързо и понякога, нали, не оцелвам думите, но просто не искам това видео да става 100 часа. Доста добри продукти на първо четене, както се казва.
И също и тях ще започна тест в най-скоро време. Може би ще зарежа за малко юриаж, за да започна тези и да видя как повлияват на кожата ми. И ще споделя с вас в Instagram. Така че, ако не сте ме последвали все още в Instagram, направете го, пише се Пейкова. Качвам много хубави постове за аутфити, лично според мен. Напоследък качвам доста добре наистина. Понякога споделям ревюта на продукти, които съм пробвала и си казвам тотално истинското си мнение, защото на мен не ми се заплаща, за да си споделям мнението, така че си казвам моето собствено. И се надявам да съм ви полезна с всяко видео, с всеки пост, който качвам, тъй като Instagram и YouTube са ми за това. Facebook ми е вече личен профил и там по-скоро досаждам с мои снимки един тон, пък в Instagram го правя с цел да помогна на хората да си изберат какво да облекат или да си купят. Така че да. Ако ви е харесало това видео, може да ме последвате тук, в Instagram, в Facebook страницата ми, да харесате това видео и да оставите долу в коментарите какво мислите за него и за другите. И се надявам наистина да ви е било много полезно, както винаги. Може би не е било чак толкова, но като споделя ревюта на продуктите ще ви бъда полезна. Така че очаквайте. И това беше от мен за днес. Хубав ден!